Сега време да покажете своите половинки на дансинга. Страх ме, че може да заспя и да се окаже любовта, че била е само сладък сон и че тебе няма и съм сам. Специално за танцуващите на дансинга. Искам да ме чувстваш, като ме прекращаш и да ми покажеш. Обичам, тя ще го щупим малка. Искам да ме чувстваш, мене да повярваш и да ми повтаряш всяка нощ. Обичам те. За чорапа специално за дамата на дансинга. Страх ме, че може да заспиш и в съня си друг да приютиш. Той да ми отнеме любовта. Страх не мога да заспя. Искам да ме чувстваш, като ме прекращаш и да ми повтаряш всяка нощ. Обичам те. Искам да ме чувстваш, мене да повярваш и да ме оставяш да те нося на ръце. За най-екстравагантните на дансинга нося от Стано Ряко. Очакваме още смели двойки на дансинга. Редовните специално за тях. Да ме мрак, стоя и плача, не мога мила да повярвам. Заради някого край теб трябва да се разделим. Всичките ми се присмиват, болката ми не разбира. Колко много те обичам, искам те да ме пак. Всичките ми се присмиват, болката ми не разбира. Колко много те обичам, искам те да ме пак. Две сърца и две души да има, ти няма да ти стигнат, ти няма да ти стигнат. Колко още трябва аз да страдам и себе си предадам, само да ти имам. Две сърца и две души да има,
загубени линии, не знае. Любов да има. За мене бе магия, бели огън и стихия. Завена, продължаваме. Желая ти, момченце мило, да бъдеш здраво и щастливо. Хиляди добри неща радва твоята душа. От сега и за напред, здраве, щастие, късмет. Желая ти, момченце мило, да бъдеш здраво и щастливо. Хиляди добри неща да бъдеш здраво и щастливо. Хиляди добри неща да радва твоята душа. От сега и за напред, здраве, щастие, късмет. Di dalla spendi morte, di dalla dente, di dalla чака мако, di dalla лен, di dalla spendi morte, di dalla веда, di dalla гриде, di dalla.
пошушкаме. Да ви вземем паричките или по-така казано, следва да дарите малката Галена подаръци, който има за нея, който е приготвил паричките. Не се притеснявайте, вратата вече е заключена, никой няма да бяга. През всички ще минем, даже някой, ако иска да повтори, няма да му откажем. Малката Галена вече се е запътила насам към нас. За да става по-бързо, тук при нас на дансинга ще минат само кръстника, баба и дядо и оттам насетне минаваме по масите, защото имат едни страхотни изненади, подаръци за всички гости от нашата прекрасна кръщевница. Баба, мама, дядо, всички много са се постарали за това прекрасно малко слънчице. Гордостта на цялото семейство. Кръстник, ти къде отиде там? Като казах, че пари ще вземаме и се скри. Заповядай тук при нас, защото ти си първия печеливш, който ще дари малката кръщелница. Само ще изчакаме и баба да дойде тук на дансинга, да се приготви. Също така и мама. Кръстника, като гледам какво дебело портмоне е приготвил, има да броим до утре. Само да ти кажа, че един чувал сме приготвили отзаде, никой не го вижда. Ако не се напълни чувала, да знаеш, че ще трябва да го допълниш догоре. Колкото има, толкова важно да от сърце. Ситно древно ще мород. Точно тъй. Докато вземаме паричките на кръстника, хапвайте, пивайте, не се притеснявайте. И през тираджиите ще минем, спокойно. А днеска сте банкетърджи. После ще пеем. Като стигнем до вас. Баба, готова ли е вече? Ето и баба, и мама вече. Кръстник вече. Кръстника е започнал с едни 20 евро. Нямало е явно възможност да мине през Change бюро да ги смени. Все пак сме в България, да му се не види. Тук само в левове, шегувам се. Каквото имаш, евро, долари, паунди, всичко взимаме. Пари не връщам, да знаеш. Броил ли си ги? Или ще ги броим всички заедно? Ще ги броим, какво да правим? Давай да ги броим, кръстник. 20, 40, 60, 80, 100 лева до тук. 100 лева. Има ли къде да ги слагаме? Маля ти тая малката турбичка. Какво ще слагаш в нея? Тази малката. Ама кръстника е приготвил много пари. 100 лева като за начало от кръстника. Искаш поздрав? Ей, за 100 лева поздрав иска кръстника. Нещо определено ли искаш или? Вот да е от оркестъра, ма от сърце да е. Пари няма да ви вземем, спокойно. Продължавай нататък. Давай, че сърцето те боли, ръцете ти треперят. 40, 60, 80, 100 лева, втори път станаха 200 и там има едни 20. 20 евро, те са за биберони и за шишета. Да продължим. За мен ли? Не дама. Пари не връщай тя, като мене, ясно е. Качете да продължава за кръстника 200 лева.
като има алкохол в кръвта и настроението е на макс. Така е. 20, 40, 60, 80, трети път 100 лева, 300 лева от кръстника, кичеката продължава. Колко ще е? Какво си мислиш? Лева кръстник, има ли още? Има. Нека да има. Това да се чува. 40, 60, 80, 100 лева, 400 лева от кръстника до момента. Той вече почва да танцува. Колеги, какво правите, бе? Ската някой лев, нали? Шегувам се. Бъркал задния жук. Да, не продължава кръстник. 20, 40, 60, 80, 100 лева. 400 станаха, нали? Да. Ох, милия, 500 лева, той изобщо не ги брои. 500 лева от кръстника, кръстник, майчице мила, фанахме те в лъжа. Ще танцуваш ли или ще продължаваш да даш пари? Какво да продължим, да танцуваме или да даш пари? Давай пари, давай. Давай, ще ти ги вземем, няма да ти ги върна. Спокойно. 40, 60, 80, 100 лева, 600 лева станаха до тук. Малко аплодисменти няма ли за кръстника? 600 лева само до тук. Това е без ДДС. Поздрав ще има ли? Айде, поздрав! За кръстника специално 600 лева. От кръстника. Ще продължаваме ли? Докато имаш пари, докато не ти вземем и последната стотинка. 40 стават, 60, 80, 100! Цели 700 лева. 700 лева от кръстника. Иди за оркестъра! Ванко, за тебе, мамо! Ето как го става. Да ви представя една нова звезда, Иван. Паравалиста ми. Кръстник, виждам, че сме на финалната права или не сме. 20, 40, 60, 80, 100, 800 лева до тука от кръстника. Кръстник, ти не си бил в България, 100%. От някъде другаде имаш, от някъде далечна топла страна. Ще танцуваш ли, кръстник? Знам, че си бил в Гърция. Без да ми казваш, само като те видя и приличаш ме на грък. Ще танцуваме ли, кръстник? Да, айде! 800 лева от кръстника! Гръцки пари, ама ги харчи в България. Да ви е яко. Давай, кръстник. Той вече се измори. И измори се да дава пари. 40, 60, 80, 100 лева, 900 лева до тук. Имам някакви съмнения, че ще има 1000 лева от кръстника, ама ще танцува, май. Гледам как се е приготвил. Аре, още 20 секунди за кръстника. Последна финална права.
30 секунди казахме. Ванко, може ли ни барабани, защото Кръстника дава последните 100 лева? Само барабани! 80 ли са? Нищо, 80, давай! 20, 40, 60, 80 лева, 980 лева и 20 евро има. 980 лева плюс 20 евро за биберони в малката Галена. ДДС-то ще се оправим. Казва бележка ще му дам, да. Накрая ще се оправим с него. 980 лева, абе общо 1020 да ги кажа. 1020 лева, 10 лева за оркестъра да се радва. Фактура с каса го ще издадем после. Един последен възможност за Кръстника специално от оркестъра. Браво, Кръстник, жив и здрав да си. Сега искам да ти кажа, че тук има огромна мафия. Аз казах, че сме приготвили голяма турба. Ти нарочно си донесъл една малка турбичка. Така, аз искам само да покажем на камерата, да може хубаво да снима този страхотен подарък, който ще получат всички гости на нашата прекрасна кръщелница. Кръстник, първия е за тебе, да си жив и здрав и да слушаш повече Галена, да й се радваш, да й помагаш. Все пак не случайно са те избрали за кръстник, такъв достоен. Еми няма как, хареса и музиката, най-ново гайдата. Класно. Така, сега, дядо, ти ли си? До сега танцува, нали? Хубаво ти беше. Сега като трябва да даваш пари, пак ти е хубаво. Нали, за внучката няма как. Нали, за внучката дядо е винаги щастлив и горд с това прекрасно пиленце. Здравейте, дами и господа! Пожелавам на всички вас, че ме уважихте днеска. Значи, кръщавахме днеска Галена, да е жива и здрава от моето семейство, от Кръстника. И ви да сте живи и здрави, че ме уважихте, да едем, да пием, радвайте се, всичко и платено. До гръб! Живи и здрави! Хапвайте, пивайте, всичко е на сметката на дядо и на баба. 500 лева от дядото и бабата и кръщението на гръб. 500 лева от бабата и от дядото и кръщението на гръб, каза. Само Една минута! къде да хвани бабата дядото? Да прегръща и да целува бабата. Дядо, ще трябва да целуваш и да прегръщаш баба. Нагайда! Живи и здрави да сте, живи и здрави, страхотни. Дядо, имаше някакъв поздрав. Ама аз не видях, какво стана? Крапата. Ванко, ти си. Крапата или... Крапата. Е, пел. Да се повтори гайдата! Бабата и дядото не видяхме нищо ние! Преди малко си я пял, каза човека. Мафия, мафия! Айде, ладно. За дядото му е специално. Ма и за бабата. Че дядо без баба на къде? Пари може малко се, сил не беше и прето се. Пари може малко се, сил не беше и прето се. Гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото. Мале, дядото как играе? Скрита ли ножка? Мале, дядо! Пари може усушил, сил не беше и пошел. Пари може усушил, сил не беше и пошел. Гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото, гъпата дълго, чеканото.
добър танцор. Скрил се допреди малко. Допреди малко се беше скрил. Обаче вече всички знаят колко добър танцор е. 500 лева и цялото кръщене от баба и от дядо да са живи и здрави и много да се радвате на цялото си семейство. Сега и вие ще имате подаръци. Обаче първо да видим през всички ваши гости. Ей така от тука. Да, по една чаша си вземете с питие, за да дигаме на здравица за здравето на малката кръщелница. Приз изненада. Той се скри, той свяга като разбра, че и пари ще се налага да дава. Да здраве казваме на Колю, или както той казва, семейството на гугутките. Гугутката. Чакай да ги, аз ще ги броя с микрофона съм. 140 лева от Колю, от неговото семейство, живи и здрави да сте без фактура. Тук няма лъжа, няма измама без фактура. Панчо, Колю, с кого ще те поздравим? Е така набързичко. Набързо, защото... Айде набързо, един поздрав, 20 секунди за цялото семейство на Вали Колю. Браво, браво, живи и здрави да сте, дълги години още. Ето го шефката. Шефката, сега шефката ли да чакаме? Шефката, трябва да дойде шефката. Отте ли чашата, да не е моята? Шефката къде е? От шефа и от шефката, шефката е избягал се. Тръгнала е сигурно по чуждо, шегувам се. 100 лева от шефа и от шефката, да не забравяме. По един подарък имате един бърз поздрав специално за шефа, за шефката и така да му върви на шефа. С шефката. Шефката се види светла. Искаш да говориш? Ако говори по-хубаво български от мен, че ще продължи той. Ако може малко само да му селите микрофона. Ако искаш да дам моя. Добре, дай. Така, оточваме и продължаваме нататък. От тук. Така, идваме тук. Дядо Йордан. От дядо Йордан едно костюмче за малката Галена. Здравей, дядо Йордане! Да е жива и здрава. Така. От Леля Ирина и Свако Иван 40 лева. Да са живи и здрави. Един малък поздрав за цялата маса. За цялата маса беше. Специален гост. Ти на диета на Валерия? Не, аз не съм свършил тук на масата. От братовчина Колю, от Кобрат, Колю и Кристина. 100 лева, да са живи и здрави. А един поздрав за тиречета. Ама кой да хвали малко бабата, бе? Продължаваме нататък.
идваме при сериозната компания тук. Австрийци, белгийци, сериозна работа тук. Те са опасни там. И от Китай има учен. Утекло. Лена ми изключа. Значи първо Мора Гошо си раджил. Аз съм реста джета, що съм... Първо ти речите почваме, те ли? Почва реста джета. 50 евро дали? 50 евро. Дали? И обещаем код, това ще помогаме. 50 евро от Гошо. Безработни сме. От Гошо безработния, който е навънка. 50 евро и обещавах каквото може да помогне на малката Галена. Чимаше. Браво, бе! Браво! Чимаше. Код, да, помогаме. Безработни се обещат. Безработен човек. Така. Код, да, обещат. Да, бе. на тираджията. На тираджията. Оп, на тирижиките. Рака на тирачеката. Майка ми ще може микрофона се хвана. Така. Даваме нататък. От някой веса... От някой веса 200 лева 200 лева и кичека китара. и кючека китара. Здраво, мама. Да е жива и здрава, могат да пожелават. И цялата компания да стане на дансите на бързо китара. На бързо. На място. На място. На място. Без да излезете на място. Давай. Извалява за муската за едно кафе. Излизайте на едно. Сваляме, как ще ги разселим, не знам. Браво. И 2 лева има за гайдарджията да се вземе на един айран. Утре сутринта. Утре сутринта един айран гайдата да допие. За баница няма ли? За баница по-нататък. Аз ще Той много яде. Аз ще стам за баница. Така, има ли още така? Не. Продължаваме. Дета така. Защото нищо не казвате. От Митито и Тина. 100 лева първо. 200. 200 лева. Браво. Да са живи и здрави. Специален поздрав за Никито. За Никито един поздрав. Хайде. Китара. Къде? Браво, живи и здрави. Отиваме нататък. Тук ли? Така. Да. От Митко и Клава 50 евро. От Австрия. Айде, един австрийски кичек. Само за Митко е този кичек. И от другия кръстник Ицо, още 100 евро, да е жив и здрав. Много са го отрязали от Бабата и бабата. Той има много баби. Коя баба? Много са го отрязали от Хъртия. Вижте малко. За бежанците. Те са добри притесни, камеринисти. Те са добри притесни. Те не ги притесни. Не ти притеснявам, 100 евро. 100 евро. След малко пак ще да се връщам. Добре. Ицо, жена му и баба Иванка, 100 евро. Да са живи и здрави. Така. Един поздрав за цялата компания.
Ще като си норвежки. От Леля Роса 100 лева и 50 евро. Става 200 лева. От Леля Роса и Чичо Иван. Един поздрав на Гайда. Искам да кажа нещо, може ли? За твоята сватба ни бяхме дена, не да ма забравите. Колко ти беше? Ти беше след малко пак. След малко минава втори път. И тогава повече поздрави. Дядо Танас, бабата. От дядо Танас и бабата 30 лева. Да са живи и здрави пенсионери в България. Един поздрав за бабата и за дядо. Идва тук. Тук става опасно. Имаме един шеф тук. От Хотанца. Първият патрон в Русенска област. Не ти притесняй, за добре притесни. Гамори Урсо. Беше специално за мен. Най-къде ще място купи. От кой съм представя? От Валерий и семейството 100 лева. И още 20 лева горчиво за бабата и дядото. Дядо, ама полека. Среди се зареш. Бабата и дядото горчиво. 20 лева! Той са 20 лева! Дай да пена. 20 лева, мама! Това когато те притеснил. За Я запрещника добри направо. Къде добри да има Урсо. Знаеш, че се нас купи. Иди поздрав за Валерий. Направо. На здраве, брате! От Евгений и Наталия. Ревгин. Така че Ревгин, нали? Ревгин и Наталия 50 лева. Да са живи и здрави. Айде един кавана за цялата компания. От алумин човека ги дават истории. Браво! Един кавана, момчета. Браво, момчета. Къде сте ви? Така. От една стрибова. Да? От въги. Даваме нататък. Идваме тук. Столя от... Столя един подарък от Петър. Полицай. Добре, полицай. Добре, Столя един подарък от Петър само. Автор не... Един поздрав. Един поздрав за Петър. Горе коми Джон Лачи бе. Това не е смажал. Малко и Беко. Ама той е шефа! Шефа той! Той е шефа! Корика ми няма ти ме, принцика няма ти ме. Корика ми няма ти ме, принцика няма ти ме. За малко пак. Продължаваме нататък. От колегата на кръстника 50 лева. Как? Точно. 50 лева и жена му да са живи и здрави. Така. Нататък има ли някой? Коля, семейна приятелка и Оля. Семейна приятелка и комшинка.
20 лева да е жива и здрава. Така. Един поздрав за цялата маса. Абе, после. Утре. Така. Продължаваме нататък. Идвам при една сериозна компания. Уйте кума. Уйте кума. Ете кума, че се фати вече. Чакай за чорапа. Бани, искам парите. И тогава, бани, ми пускам поздравите. Няма проблеми. Братчето на кръстника с жена му Ивета. 50 лева, да е жив и здрав. За оркестър ли? Чакай да свършим тук тази маса и ще направим за оркестър. Един подарък от малката Галена. От Теодор, семейен приятел, Теодор Майстора. Аз си привет. Бомбата, 20 лева. Да е жив и здрав. После ще правим. Така. Димо, колега на оркестъра. Братовчина. На Гали... Ти си вътрешен тук, ама. Зато и така правиш ти. 60 лева. Един поздрав за Димо и за цялата маса. Айде, Оско. Сега, след малко пак ще играем. Аз ще се върна после път. Правя дядото. Правя дядото. Столя. Браво. Да е жив и здрав. Един поздрав за правя дядото. Една ръченица за дядото, извинявам се. Стига! Браво, момчета! Браво, песъми! Чичо Иван и Леля Царин. От Чичо Иван 60 лева. Един поздрав за Чичото, кружката ли, лампата ли, филерите. Един поздрав иска За Чичото. за Чичото много специално. Лампата ли, филерите ли, какво беше? Лампата, филерите, кружките. Давай! За Чичото. Лайно! За Чичото. Айде ми ме запуркас, да си купим Макдоналдс. Айде ми ме запуркас, да си купим Макдоналдс. Да забавим лапата. Браво! След малко пак ще има душките. Така. Малко искаш ли да ръченица, мама? Комшията Митко. Комшията Митко, 30 лева, да е жив и здрав. Един поздрав. Един поздрав. Без ръченица. Кичик, давай. Така. Станислав и Гергина, приятели, 50 лева. Да са живи и здрави. Пускайте момчета кружките. Давай. Айде ми те за Бургас, да си купим малко къс. Айде ми
Данче и Данчо. 100 лева. Данчо и Данчо казах, а? Данчо и Данчо? И Данчо, и Данчо, Данчо. Аз така казах. Мамо. От Данчо и Данча. Значи така, Данчо и Данчо 100 лева. Да са живи и здрави. Айде ми ме за Бургас, да си купим малко газ. Иван и Галя, 50 лева, да са живи и здрави. Айде ми ме за Бургас, да си купим малко газ. Айде ми ме за Бургас, да си купим малко газ. Да запълним. Оркестъра. Ще изправя хола, знаете. Като холата и става. Няма. Чи продали? Така. Едно приятелско семейство. Едно приятелско семейство. От Семержиево. Николай и Николета. 100 лева. Да са живи и здрави. Черно море, много е добре. На вълните пъти се. Черно море, много е добре. На колко може. Един подарък от Моника. Един подарък от Моника. Да. Айде ми ме за Бургас, да си купим малко газ. Айде ми ме за Бургас, да си купим. Така става вече. Еди ли свършиха парите? Така. Яла ми внецо! Толю, връщам се. Дядя се Дой ли сме? За колежката една ръченица на бързо. Така. Камерата, ако може до мене. От Белгия. Нали от Белгия? От Белгия пристигнаха едни пари. Няма ги хората тук в момента. Милена и Гошо 50 евро. Пратиха 50 евро. И Димо. Бързо един Димо да дойде тук. Ти тук ли си? С чантата. С чантата, ма. Айде, шефе! Шефе! Що-то... Шефки, айде, шефки! Ай, че след малко почва ситно древно ще буру! От бабата и дядото. Тук на земята! Tu canta, ya, tu te la pasaría, tu te llamando mata, Maria, vamos a lata, ya, llamando mata, Maria, vamos a lata, ya tu canta, ya, tu te la pasaría, tu te llamando mata. Vamos a la
Приключихме ли? Свършихме ли? Чакай малко. Свършихме ли? Така, Димо, продължаваме същата песен за всички гости. Коля, вече може да ставам да играем. Двамата с тебе ставаме и играем. Давай. Как? Сега ще го правим. Айде, пускайте момчета. Специално за Варко, специално за Корнелието от Рапана. Си. Кръстник, тук ли си кръстник? Мръдни си лявото ушенце да те видят всички, защото с броени секунди най-добрите танцори из целия окръг ще играят специално за теб една хубава ръченица с едни страхотни дарове, които са приготвили цялото семейство на нашата кръщелница. Даряването на кръстника, пари парите, хич не ги жали.
празника в полето ще свърши, бърките няма да свърши. Какво сърце тебе носиш? За всички на Бога. Какво сърце тебе носиш? Камено ли, дървено ли? А кой камък ще се пусне? А кой дърво ще изсъхне? Той от Беловец и неговото семейство дарява 100 лева. Следващия поздрав е за Колеон, за неговото семейство и за всички гости. Айде за шефа на заведението и за коледно специално за цялата мощна компания на Даунсинга. Thank you.
беше нещо. Ти докато измислиш ела тук за Данчо и за Данча и за бащата на... За нейния баща от Вена, който го чака с нетърпение. Жив и здрав да е, с нетърпение го чака. Айде, колега, живей ми се, много ми се живее. И за Данчо, и за Данчо. И за Дати. Айде, колега, отсуди за малко. За Данчо, много специално. И за всички от вие. Чакаме и се върнете. Продължаваме едно желание на кръстника. Хвата списи. Сега ще изпят, да. Кажи. Аз ще ти казвам после. Само пия неща, колега. Аз те биш так, бе? Няма проблем. Ей, тази пейте да даде, не тази. Чакай.
колежката отиде той. Така ли? Колежката... Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача, заради една любов. Да припадам, да умирам, от болка аз да се извивам, очи за мен няма вече, толкова жестока си. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача, заради една любов. Да припадам, да умирам, от болка аз да се извивам, очи за мен няма вече, толкова жестока си. Сърцето си наричахте живота ми, обичам те, с тебе плаках аз, с тебе се, но ти остави ме. Кой след мен ще те обича както аз, кой след мен ще те желая както аз. Кой след мен ще те обича както аз, кой на теб ще паде на този свят. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача, заради една любов. Да припадам, да умирам, от болка аз да се извивам, че за мен нямаш вече, толкова жесток си ти. Искаш аз да ти се моля, на колене да ти падам, по земята да се влача, заради една любов. Да припадам, да умирам, болка аз да се извивам, очи за мен нямаш вече, толкова жесток си ти. За всички танцуващи Viendo nasco, viendo mes, como casi yo tenías. Viendo nasco, viendo mes, como casi yo tenías. Mi caminas como el sol, sabe mi camino no va a ser. Mi caminas como el sol, sabe mi camino no va a ser. Yo no moré, no quiero ver, no vamos a ver, para que dice. Yo no moré, no quiero ver. Хайде за кръстика специално за цялата компания.
Zapolo za carko. Zapolo sme carko, za carko.
енергични, който мора няма, казали хората. Има ли? Димо, от тебе не съм го очаквал. Продължаваме за Тошко Хотанца и Евген, цялата компания, за най-големия патрон на копанарите в Русенска област. Най-големия патрон на копанарите. За най-големия патрон на Отана. Сол, продължаваме за Тошко. Предварително се извиняваме за решението. За виновен той макар да бе. Тошко макар да бе. Не, направо. Чимакия са, маймакия са, цици писали и повали. Чимакия са, маймакия са, цици писали и са повали. Айди ляна, ляна ли бия, си бия лагана. Специално
За тебе, за цялата компания. Само мъжа. Аз не тук между двамата ще пея. За Нако, за цялата компания. Тук ли ти си? Ти почти слаша газ. Есен слага. Tu rispondi. Здраве, цялата компания, живи и здрави да сте. Чакай, пусна, че сте изправи. За тебе, за цялата компания, за цялото семейство. На ухото. Ти си малка и красива и пускайте ти леле мой мъжа гори. Ах, не те lele malko de te Princesa,
Close,
Thank you.
сърця минава, така ника не ме да. Ако се троя да ес, махмандо не ме гъшлес. Ако се троя да ес, махмандо не ме гъшлес. Сърчио, сърчио, умана сърмо. Сърчио, немотио, да народа не твойко. Сърчио, сърчио, умана сърмо. Сърчио, немотио, да народа не твойко. С лека тъга ще трябва да ви кажа, че това изпълнение, което ще прозвучи следващите минути, ще бъде последното на оркестъра. Благодарим много за поканата да бъдем част от празненството на малката кръщелница Галена. Отново и пожелаваме да е жива и здрава, много щастлива, заобиколена от цялото си семейство, много верни приятели. На всички вас пожелаваме весели празници. Нека новата година е по-добра и по-удовлетворяваща от старата. Живи и здрави да сте! Чест и удоволствие беше за нас оркестър Бриз да се разседим с вас. Сега ви каним всички на едно хубаво кръшно право хоро. Ангелче за смяна ни не свири! Ангелче за смяна!
Сега никой